Ето батенца, каквото успяхме да извадим от садките от 1300 рибки, 30. Батенца и как е? 1300 всичко, айде. Всичкото... 50 години да съм жив и здрав да го хвалят. Дано. Айде, моето. Хайде, пускай. Айде, бяга навътре. Тук под раките дано да оживеят. Ето, тая малка кофичка, това излезе. Я го снимай като го... такова ме. Като тръгва надолу. Виж каква красота. Виж го. Ето ти го става. Видя се. Супер. Айде сладурчето ми, отивай нататък. Я дай пак. Лъч, их. Веднага в корен ти отиде. Айде бягай му ти. Нека. Нали за това тук дойдох? Този ще стане голем. Голем. Той е големец. Айде. Тя е да клюнкна. Не дей ще се върне. Окей. Там в клондайките да отидем малко. Ми дай малко напред. Тук ще пуснем, после ще се преместим малко. Ние сега хубаво ще наврем, после може да Тук... Ще излезем. Тук на този местенци, от клоните и аз са фана от тях. Обаче виж го веднага на клон ти отива. Дай задна леко.